Здравейте! Казвам се Петър и съм продуктов специалист в фирма CML България. Днес ще ви представя новите комбинирани багери JCB 3CX и 4CX Pro с функцията Dual Drive, която е без аналог на пазара. С функцията Dual Drive операторът може да управлява машината в двете посоки, без да завърте седалката. Това се случва с допълнителните педали за движение, разположени в задната част на кабината. Една от ключовите функции на JCB 4CX Pro е Torque Lock системата, която понижава разхода на гориво до 25% и увеличава скоростта на движение. Тук под капака се крие мощен 4,8 литров двигател с 109 конски сили и въртящ момент от 516 Нм. Това са само част от екстрите на JCB 4CX Pro. За допълнителна информация или персонална оферта може да посетите офисите ни в страната или да се свържете с нас на www.cml.bg.